Здравейте! Започват малки истории и предаването, в което героите сте вие. Днес ще говорим за начина, по който човека и средата си взаимодействат. Променя ли нагласата ни към света това, с което сме заобиколени и как собственото ни усещане за красота оформя делника на околните? Хаос или естетика? Ние хората всъщност не осъзнаваме колко много ни влияе средата. Архитектурата, това е замръзнала музика. Когато отиваш на училище в една кафява стая, някак си ти кажеш ми, аз това съм, това заслужавам. Средата е половината учител. Нали? Ако направиш една среда, която е приветлива и стимулираща, тя подвежда хората. Как ни влияе средата? Малки истории днес. За коментатор този петък сме поканили психолога Мария Петкова. Здравейте, Мария. Здравейте, за мен е радост да съм във вашето студио. За нас също. Да започнем с въпроса на въпросите. Средата ли формира хората или човека определя средата? Това е една от вечните дилеми в психологията и всъщност нито само едното, нито само другото и двете са в непрекъснато взаимодействие. На какво се дължат отклоненията или може ли да отгледаме цветни хора в сива среда? Можем. Как? Напълно можем. Когато вътрешната среда я оцветим, дори понякога външната да няма този ресурс да бъде цветна и вдъхновяваща, може това да се случи отвътре. Сега ще ви запознаем с няколко наистина цветни хора, които заслужават да бъдат познати на по-голяма аудитория. Започваме с първата история. Тя е свързана с нашата героиня Нора. Като доброволка в Испания, тя успява да види на практика как се култивират непривлекателни квартали в периферията на градовете. Решава да внедри наученото във Варна. Вижте какво се е получило. Ориентираха ни към една общност в квартал Христо Ботев. Близо е до Максуда и има стереотипи към квартала, че едва ли не е толкова добро място, гранично е с една зона, която се приема за опасна за града. Пак казвам стереотипи. Докато не отидеш там, не видиш общността, не видиш начина по който те се отнасят към пространството си и това, че те се идентифицират с него. Мисля, че това също беше много важно, че една част от тях са израснали там, като деца, там са си гледали децата, сега се гледат внуците, т.е. има някаква принадлежност към самото място, което може да накара хората да са много по-ангажирани. И търсим такива места, които имат нужда от нас. Там, където можеш да промениш нещо. И общността да е активна, но и мястото да има нужда от подобрение. И да създадеш един добър модел, в който едно занемарено пространство, което носи потенциала да събира хората, които живеят там, да го направиш социално пространство. Приветливо, без прекалено голям бюджет, без прекалено скъпи материали, сложни материали, да го направиш свежо, поддържано, чисто, приветливо. Ако може да има различни провокации в средата, които да стимулират общуването, физическата активност, т.е. живота навън, чудесно. Това е нашата картинка в главата. Такива места търсим. Отидахме, срещнахме с тях, гледаха настранно. Тук има съмнително. Как така? Кои сте вие? Искате да дойдете нещо да правим за квартала заедно? Отне много време. Той е момент, който бих казала и въобще за работа с българските общности е много предизвикателен. Първата стъпка да изградиш доверие. Защото българин е лъган много пъти. Нали? Много пъти е чувал обещания, много пъти е чувал рисуване на красиви картини, обаче самата картина после не я е виждал. И бих казала, че това беше най-предизвикателното в началото. Да намерим кой е лидера, който влияе на останалите, защото ти не можеш 20-30 човека едновременно да преговаряш през цялото време. Трябва да видиш кои са тези вътрешни лидери, които останалите ще слушат и ще им вярват, защото там си имат доверие. И всъщност ти да изградиш доверие с тях, да им покажеш, че наистина имаш намерение да влезеш в квартала, наистина искаш те да решат какво ще се случи, наистина заедно ще вземате решения и наистина ще се случи след това. Този момент беше много труден, даже си спомням в Христо Ботев, кой беше преломния момент. Те много се колебаха, не смееха да ни кажат какво искат, не смееха да започнат нищо с нас, не смееха да направят някакви първи стъпки. И когато в един момент отидах пак да ги видам живком, какво правим, нали, с Бачо Илия, техния лидер, с който тогава реших, нали, да изградя контакта. И такова, виж, ние така, Елен, че тук сме си поръчали бетоновоз и ще си съберем някакви средства и ще се опитаме да оправим поне настилката, да децата да не се прибиват през цялото време. Аз му казах, добре, делим сумата на половина, ще покрия половината сума. И той ми погледна, наистина ли? И аз казвам, да, ние имаме готовност, искаме да влезем в квартала, отделили сме средства за това, искам да покажа, че имаме намерение.
Той ме гледа много странно, обаче го направихме, разделихме се средствата, с което им помогнахме да забързат процеса и почнахме с това, с настилката. И това щупи. Той беше оня момент на доверието, в който те видяха, че ние сме там. И то просто отприщи от там нататък процеса. Планирахме дата, веднага след настилката, как, кога да влезем с багер, да направим кантове около зелените площи, да сложим гуми там, за да оформим тези гумени бордюри, да спрем паркирането на колите, за да може по този начин, като обособим зелените площи, вече да поръчаме футболни врати, да ги сложим заедно, тенис масата. И той тръгна процеса. Те самите се надъха, без да не са оговаряли, излизаха, рисуваха, оформяха различни части, примерно от гумите, които бяхме докарали, бяха останали, оформяха и ни като миньончета, фигурки, които нарисуваха, с които допълнително спряха алеите и възможността някой през пешеходните алеи да влезе с кола и да наруши целият този процес. И тя средата почна да се оформя. И тук не говорим за изключително висок клас, красиви неща, а за един процес, в който участвайки всички лека по лека почнахме да я променяме тая среда и тя стимулира всеки следващ да добави по нещо, ма да го направи хубаво, да го боядиса, да го украси, да го подреди. И най-важният момент, тая методология, която ни избрахме да следваме за намеса в градска среда, тя казва, че накрая трябва да го отпразнуваш. Трябва да работиш с общността, трябва да има труд заедно, обаче трябва да има празнуване. И всъщност, след като приключи всичко първата година, си направихме квартална фиеста. От Power Jam дойдоха момчетата с скачащите кокили, показаха на децата как да се качат на кокили, и възрастните качихме на кокили, имаше моносайкъл, общността се беше подготвила, беше, никато пристигнахме, беше украсила квартала с балони, беше изкарала маси, беше поръчала почерпка. Част от доброволците ни са деца, които са в домове без родители, знаеки това, те се бяха постарали да ги приобщят, да им покажат, че са им благодарни за това, което са направили, което беше много мило за нас, много важно за нашата работа с тези младежи. Средата е половината учител. Нали? Ако направиш една среда, която е приветлива и стимулираща, тя подвежда хората. Но в този смисъл ние все пак сме организация. Някакви ентусиасти, които са решили, че искат да видят по-цветен, красив и шантав свят, в който живеят и в който хората са щастливи там, където са. Но в един момент ние се тръгваме от местата, в които се намесваме. Ако общността не се ангажира с това място, в което сме създали промяна, ние знаем какво става, то тя просто се занемарява. Лека по лека това място пак ще се превърне в това, което е било преди ние да влезем. Да успееш да накараш общността да се включи в идеята ти за промяна, това е всъщност ключа към работата на нашата героиня Нора. А доколко работиш ви се струва модела, който показва тя? Тя го взаимства от испанската практика в България. Вие как го оценявате? Това, което ми направи огромно впечатление в нейното изказване, е, че тя успяла да спечели доверието на общността. А това е основно. Имаш ли доверието на едни хора и те усетят ли, че ти искаш да им съдействаш, за да се чувстват по-добре? И ако почувстват, че намерението ти е безкорисно, това вече ги отваря те да извадят най-доброто от себе си. И тази прекрасна среда, която те са създали, може да не е някаква много лъскава или много вау, но всъщност тя е наситена с това, че сме го направили заедно за нас и ние сме дали най-доброто от себе си и това го прави още по-стойностно. Нора обаче каза, че хората са й повярвали в момента, в който е поела половината от разходите по една част от ремонта. Да. Ако няма бюджет, възможно ли е човек да спечели чуждото доверие и да увлече хора след себе си? Със сигурност е възможно. Аз вярвам в нещата, които изглеждат невъзможни на първо четене, но с по-различен подход, по-различни усилия и винаги е нужно да вложиш нещо от себе си. Дори да не е бюджет, с пари може да е нещо различно. Това ли е ключа? Да намериш лидерите на обществено мнение, да успееш да убедиш тях, за да могат те по-нататък, като в геометрична прогресия, да продължат процеса. Абсолютно е така, защото те са лицата, които най-много въздействат и те са лицата, които вече са спечелили доверието на тази общност. Опит в тази посока има и следващия ни събеседник. Това е Любен Вуков от Сдружение за Слатина. Здравейте! Здравейте! Вие сте и брандиран. Разкажете ни как започна вашата история с вашето сдружение. Историята е много семпла като цяло. Аз имам магазини за цветя и в един от магазините идва младо момче по време на пандемията, влиза да си купи букет и аз казвам примерно 15 лева, той остава 20, казвам 5 лева са повече. И той казва, ами моя бизнес не е пострадал от
от пандемията. Затова вика на малкия бизнес, винаги гледам да оставям повече пари. Беше младо момче, около 30 годишно, което ми направи страхотно впечатление. И оттам реших, че мога и аз нещо да направя за квартала си, който е един прекрасен квартал Слатина. За съжаление, както насякъде не стигат парите, поради някакви причини. И така, всъщност така тръгнаха нещата. И коя беше първата инициатива? Какво започнахте да правите? Първата инициатива е, поставихме две футболни врати и ремонтирахме едно игрище, което сега децата ползват и е пълно със живот. Имаше ли момент, в който да се замислите какво точно да направите в квартала си? Ами решихме да почнем от най-близките неща, които като излезеш от хода, виждаш някаква площадка, която не се ползва, фърлят се някакви бокуци там, не стои добре. И така тръгнаха нещата. След това една след друга почнахме да ремонтираме детски площадки, което е много готино. Хората ни спират вече по улицата. Нали... Насочват ви на къде да отидете. Да. Казват, бе, тук имаме нужда, там имаме нужда. Много е приятно. Значи възрастни хора, като ме срещнат, викат, ти ли си Любо Цветар? Викам, аз съм. Дай да ти стисна ръката. Много готино е. Децата ни познават вече. Има защо. Детските площадки. Добре, в началото бяхте сам. Как намерихте съмишленици? Ами, лесно хората се оказа, че искат вече да правят нещо. А как? Пишете статус в социалните мрежи? Във Фейсбук, да. Във Фейсбук информираме. Какво пише човек? Пишеме, че сме решили да ремонтираме еди коя си площадка, да каним хората от блоковете, от съседните, разлепваме. То се разчува, като цяло се разчува. Доста хора идват, даже има случаи, в които не можем да смогнем да им създадем толкова работа. А повечето искат да помагат с труд или със средства? Ами предимно с труд и някои със средства, но предимно с труд. Колко души сте ядрото на това сдружение за Слатина към момента? Може би 30 души, така основно, които идват и вече от тук от там поканихме Тервел Пулев към нашето сдружение, един вид лице да ни е на сдружението. Включи се доста активно, за което му благодариме. С община Слатина доста добре работиме вече. Като цяло кмет е отворен към такива граждански инициативи, адмирира, помага. На практика работим вече и с самата община, където те могат да свършат нещо, ние да досвършим. И доста добре се получават като цяло резултатите. Ма вие не сте ли малко конкуренция на общината? Тя не би ли следвало да е свършила нещата, за които вие се грижите? Ами защо да сме конкуренция? Идеята ни е да работим заедно, като де-факто нашето лого на сдружението е заедно можем повече. И не виждам защо да сме конкуренция. Там, където на тях наистина не им достигат средства, защото ние вече сега, като виждаме как нещата, те се разпределят много грешно парите. Отиват в Столична община, после се връщат тук в районите. И като цяло това много пречи на работата на общината. И изобщо не сме конкуренция. Напротив, работиме съвместно много добре. Когато имате проекти и им разкажете за тях, какво ви казват те? Можем да отделим или какво си финансиране, да, пък от вас е работната ръка, така ли? Да, от нас работната ръка като цяло, но и ние финансираме, само финансираме нещата. Знаете ли обаче, в предаването са ни гостували хора, които се занимават с поставяне на люлки за деца с увреждания и те казват, че е изключително тежка и тромава процедурата, за да можеш да убедиш Столична община, че на едно определено място може да се сложи при това дарена такава люлка. Вие случвало ли ви се да имате такъв проблем? Ами, за сега не, но ние предимно ремонтираме старите съоръжения като цяло. Там, където вече трябва да се постави ново, имахме случай точно пред на Тервел Пулев блока една площадка. Там вече се намесва общината, която с проекти, за да може да са законови нещата, разбира се. Ние казахме хубавата част. Хайде сега да видим и не чак толкова лъскавата. Първият път, когато се разочаровахте от нещо, което сте направили и след това не беше опазено. Ами да ви кажа, някак си това го слагаме така малко ето психолога може да каже как, нали, така местиш назад нещата, за да не се разочароваш, защото ако се разочароваш, ще спре ентусиазма, дето се казва. Има ги тези неща, няма как да ги няма, мине някой, щупи нещо. Отиваме, поправяме си го с усмивка. Гледах ни отначало доста странно. Даже моята дъщеря, първите една-две площадки, като правих, каза, татко, може ли да не се занимаваш с това, защото, викаме, е срам от тебе, викато. От какво се притесняваше пък детето? Ами срамува се от това, което правя. Боже. Значи толкова вече са, как да кажа, извратили разбиранията,
че се срамуваш от това, че някой прави нещо обществено полезно. Две години по-късно променили и съмнението? Две години по-късно вече боядисва наравно с нас. Не, в това сте успели. Добре, знам, че в началото сте слагали и цветя в определени градинки, ама след това сте решили да ги замените с дървета. Защо? Ами, цветята... Как да кажа, цветята... Те са хубави с цветята, обаче... Направо го кажете. Направо? Да. Ами някой път ги няма. На другия ден, по-другия ден, някой път ги няма цветята. Късат ги или ги крадат? Ами, не може да използваме такива думи, крадат. Някой си ги е преместил някъде. На друго място. На друго място, да. И затова решихме, че по-удачно да слагаме дървета. Работиме с гората БГ. Нали, те първо ще почнем с тях да разрастваме дейността, живот и здраве. И така като цяло. Колко дръвчета вече сте посадили? Ами, не много. Те първо почваме с дръвчетата. Ние до сега наблегахме на площадките, защото оказва се, че да се изремонтира една пейка не е никак скъпо. Даже имаме идея да се срещнем с госпожа Фандъкова, да обсъдим дали не могат те да ни отпускат просто материалите, да не са парични средства, нали, да не... Ако отпускат материалите, ние можем да изремонтираме много неща, защото има хора, които наистина искат да се включват. Самите блокове, хората слизат, идват, питат. Кога е срещата с кмета на София? Ами, още не сме я насрочили. Ами, може би е време да го направите при положение, че имате готовност. Защо отлагате? Идеята е добра. Ами, ще го направим още. Трябва малко да сме повод да се разраснем. Знам обаче, че на първата пейка, която сте ремонтирали, първо са мислили, че тръгвате да я крадете. Разкажете ни за този случай. Ами, то сигурно от физиономите. Още нямахме бранти. Не знаят хората. Не ставаше ясно от кои сте, че сте от добрите. Да. Ами, наистина, първата пейка, която решихме, нали, тогава още нямахме така готовност и реших, че мога да я взема, да изремонтирам и после да я върна. И в момента, в който товарим в буса, слизам един комшият. Вие какво правите? И аз му обяснявам така и така. Той седи, гледа. Ви, ти сериозно ли говориш, момче? Викам да. Аз ще дойда с тебе. Викам добре, да. И де-факто с него заедно изремонтирахме пейката и той се включва и той към ремонтите. Открили сте още един съмишленик. Мария, как ви се струва цялата тази инициатива на любени хората около него? Много е прекрасна. На мен много ми харесва това, че един човек е тръгнал с нещо добро, заразил е втори човек, вторият човек е заразил трети, четвърти, сега вече сте 30. И въпреки, че хората в началото са някак капсулирани, някак затворени и очакват, че по-скоро им мислиш лошо или че имаш някаква корисна цел, в един момент като видят, че искаш да направиш нещо добро и си готов да го направиш, независимо дали те ще се включат или не, доброто увлича. И това е магия, това е вълшебство. А от психологическа гледна точка, когато получиш нещо на готово, защото в случая те правят неща и някои хора ги получават на готово. Цениш ли го достатъчно? Готов ли си да го опазваш? Ами тук много зависи вече от възпитанието. Дали можеш да оцениш това, което другия е направил и дали цениш собствения си труд. Ако човек цени собствения си труд, когато получи нещо, което някой друг е изработил, за него също ще го цени. Но ако няма това отношение към нещо, което е свършил сам, да знае, че и той нещо някога на някого е дал, нали, тогава не може да го оцени толкова. По отношение на комуникацията им с общината, това район Слатина е добрия пример. Нека да кажем, че не навсякъде, не само в столицата, а и в България комуникацията върви толкова леко. Примера с люлката за деца с увреждания, мисля, че е симптоматичен. Вие какво мислите по отношение на това, дали узрях местната власт в България да подкрепя такива инициативи на неправителствени организации или на единични хора, които са решили да вземат нещата в собствените си ръце? Ами за мен е много абстрактно да говорим за власт, за местната власт, защото там има хора. Хора като мен, като теб, като вас. Такива, които имат нужда нещо да ги потикне, нещо да ги разчупи и те самите да се ангажират с това, което има да се случи. Въпреки, че законите са много тромави, има много изисквания, предполагам, докато се узакони една детска площадка или една люлка за деца с колички, това е доста сложно, но всичко зависи от човека и от неговата мотивация, от намерението. Затова това увличане, това заразяване с доброто, дори да идва от хората отдолу, нали, малките хора, гражданите, според мен то ще има по-голямо влияние върху властта. Защото властта това сме, ние хора сме.
Много ми хареса това, което казахте. Тези, които са на определени позиции, би следвало да не забравят, че преди всичко са хора, че не са се родили там и със сигурност няма да останат там до края на живота си, или поне би следвало да бъде така. Любен, на финала на този разговор, от каква подкрепа имате нужда вие? Сега ще ни гледат доста хора. Някои от тях живеят в Слатина, може да не са чували за вашата инициатива, може да искат да се включат. От какво имате нужда вие сега? Имаме нужда от ентусиазъм. Всички са добре дошли при нас с нови идеи, с къде с пари, къде с труд, къде с кой с каквото може. Заповядайте при нас, колкото сме повече, толкова повече неща ще свършим в Слатина. Първите три неща, които сте планирали за това лято, наистина на финала? Ами първите три неща, сега ще из целия парк Гео Милев сме планирали да наслагаме къщички за птици. Искаме да включим, още не сме го измислили, една част имаме вече къщички, но искаме да включим самите деца да доизработат нещо по къщичките или хранилки и примерно на такава ни идеята на всяка една къщичка да има едно-две имена на деца и те просто да се грижат да слагат там храна, къщичката на Гошо, на Киро и така нататък. Просто да ангажираме самите деца да се грижат за птиците. Кой смисли идеите? В повечето случаи аз съм. Деца вика да не... Ако е някой глупова, ще кажа, че не съм. Вие не сте просто цветаря, Любен, а със сигурност сте мотора на нещо много красиво, което се е зародило в Слатина. Стискам ви ръка и ви желая успех. Винаги сте добре дошъл да ни разказвате за следващи инициативи и да търсите и помощ. Както видяхте, драги зрители, понякога е нужен само ентусиазъм. Всичко друго би могло да се набави, когато човек има желание. Ние продължаваме с две млади архитектки, които имат опит в Амстердам и Милано. Те променят средата на обучение в столичното 90-то училище. Мария и Виолетка създават истинско произведение на изкуството вместо един редови STEM център. Вижте. И те много хора ни казваха, че сме луди да се специализираме толкова тясно и че в училищата, цитирам, няма пари. Което ние си казахме, ми то някакси не сме тръгнали да го правим това заради парите. Ще се опитаме, ако успеем да се закрепим, успеем и това всъщност ще покаже дали има смисъл от нашето съществуване. Има един друг тип удовлетворение към това да правиш пространство за деца. Едно е да направиш един стадион с VIP ложата с най-скъпите материали за един милионер, който ще седи там и нали, ще гледа доволен мача, но съвсем друго е да направиш нещо, което да е за едни ученици и на тях да им повдигнеш самочувствието, че го заслужават. Ти, когато отиваш на училище в една кафява стая с едни голи стени, едни тикса, които стърчат насавна там, някакси ти кажеш ми, аз това съм, това заслужавам. А когато е средата обгрижена, когато някой помислил за теб, ти е сложил нещо мекичко, тук има едно шкафче да се събуеш, да ти е удобно, ти някакси самочувствието ти е друго. Дълго време си мечтаехме да имаме различно пространство. Пространство, което избъдва мечти. А именно място, което ни дава широта да можем да учим в различни зони с различна активност. Например, тук тази нетрадиционна маса с форма на амеба е място, на което децата могат да седнат и да творят в малки групи или пък да използват всичките онези функционалности, които предлага този кът. А именно, не знам дали забелязахте, това са нашите плъзгащи се врати, които ни дават възможност в процеса на работа да пишем. Но както виждате, тук се разкрива и един кухненски кът, на който, примерно, децата творят, създават сладкиши. Така че едно място, което ги доближава до дома, до уюта, до потребностите, които имат в различните фази от деня. Самите деца нарекоха тази зона нещо правено. Тук е любимата зона на децата. Това е зона Слънце. Прекрасно място, в което могат да отдъхнат в междучасията или просто да останат насаме при нужда, да се затворят, да приглушат светлините. Това е любимо място и в следобеда, дори когато няма часове да оставят, да разговарят с приятели.
Говорейки с децата, ние не ги питаме директно какво искате, защото отговор много често е някаква парк, нали? Така че ние всъщност провеждаме едни разговори с тях и покрай разговорите в едни те ни вкарват така финно много интересни хрумки. В един от разговорите ни детето каза: искам бункер да ни направите. И ние такива: а, много интересно това, защо бункер? И той ни обясни, че понякога има нужда малко, нали, много му става шумно, натоварено, децата много търчат, а той има нужда да си вземе книгата и някъде да се поскрие. Като ние това го интерпретирахме в една така наречена хралупа, я нарекохме в Берковица. Ето това всъщност е хралупата. И тук отвътре се влиза в нея. И има един аквариум, така че той се вижда и отвътре, и отвън. Така че учителите всъщност да имат видимост. Така че това беше нашата интерпретация на тема бункер. Много е приятно се учи тук. Има повече място, събираме се много класове, което ни помага да учиме, да разменяме идеи, опит. Това е най-ценното. Тук в центъра е ученика и учителя е сред децата. Учителя дали е в мозъчния хъб и е ситуиран редом с децата на Барбароните, или както виждате, тук няма маса, в която учителят да е бюрото на учителя. Това е маса, на която се провеждат демонстрации. Това е маса, примерно, в групова работа или съответно конкретна група получава задача, пък други обединени заедно дискутират, обсъждат. Тук учим децата да се чувстват свободни. И важи правилото за двата крака. Чувствам се свободен, знам какви са правилата в класната стая или в целият STEM център. Спазвам ги, когато имам нужда от нещо, просто знам къде е позиционирано, взимам си го и вървя напред. За нас процес е много важен. Точно това удовлетворение от това, че правим една среда, която не е нечий апартамент или жилище, което е също много хубаво нещо, но нашата среда се преживява от много хора, много поколения. И този един процес, който е образователен и който е много, много ключов. И това няма как да не промени естеството на дори усещането ни изобщо какво правим, защо сме основали Лусио и какво прави Лусио. Ние малко си живеем мечтата като архитекти в момента, защото това, което правим, определено е усещането, че сбъдваме нещо, което дори не сме посмели да си мечтаем. Това, че е смислено. Аз мисля, че много често мечтата на архитекта е да прави нещо смислено. И действително, живеем си мечтата, така е, абсолютно. Две щастливи момичета, сбъднали мечтата си да работят по проект, от който има смисъл. Аз си признавам, че съм виждала поне 5 STEM центъра в България. Нито един от тях не изглежда по този артистичен и прекрасен начин. Вие как видяхте техния проект, това с което те се занимават? Много е вдъхновяващо. Изключително вдъхновяващо как те самите влагат и творят, и това творчество отново заразява децата и те самите да започнат да творят. Имаше една ключова реплика, в която едната архитектка каза следното: ако ти учиш в кафява стая с голи стени, решаваш, че заслужаваш само това и нищо повече. Съгласна ли сте? Напълно. Напълно съм съгласна, особено за един израстващ организъм, дете, което ако е свикнало край него да има само негативни неща, викове, крясъци, доминантност и такова отношение, то се научава, че светът е такъв, аз това заслужавам, съответно това и ще дам в бъдеще. А колко е важна средата, когато говорим именно за деца? Ако ти си на едно толкова красиво място, по-лесно ли учиш? Да, категорично. А няма ли го момента с това да не се разсейваш? Защото ако около теб имат чак толкова много възможности, нали няма да се изкушиш, особено в една тинейджърска възраст? Ами много е важно защо си там, в тази среда. А също и тази среда забелязах, че действа вдъхновяващо и за самите учители. И кара учителите да извадят от себе си творчество. И в мига, в който един учител сътвори своя час, няма как децата да не са ангажирани. Когато говорим за красивата среда, може би пък има и един контрааргумент, който казва: на времето училищата не са изглеждали по кой знае какъв начин, но пък знанията на децата са били на едно доста по-високо ниво, отколкото в момента. Ами на времето имаше повече дисциплина,
в това да учиш, трябва да учиш, иначе няма да бъдеш прият, няма да бъдеш обичан, няма да бъдеш всичко останало. И ние сме учили по необходимост и по принуда, а не по наше собствено така вътрешно желание и вдъхновение. Сега в момента нещата се сменят и виждаме, че новите поколения деца категорично отказват да учат по принуда и по насилие, което нас самите ни принуждава вече да търсим творчески подход и да се развиваме изобщо като човечество. А когато става въпрос за болни деца, които за един определен период от време са извадени от нормалната си среда и са принудени да са в определена болница, при тях колко важна е средата? Ключова е. Много е важна. Защото те отиват някъде, където някой да се грижи за тях. И в една обстановка, в която е предразполагащо, отпускащо, има хубави меки цветове и детето се чувства, че е добре дошло там. Това дава огромно послание. Опит в тази посока има следващата ни събеседничка. Това е Поли Троянова от Фондация за доброто. Една организация, която от 3 години ремонтира и променя детски отделения в различни болници у нас. Здравейте, Поли. Добре дошли в нашето студио. Вие как станахте част от тази организация? Още от първия проект. Тогава все още не беше организация, нищо не беше. Беше един пост на Кремена Кунева. Аз тогава не я познавах. Видяхте в социалните мрежи пост. Какво пишеше в него? Много дълъг. Тя ги пише едни 20 страници. Така. Но много такива, много мотивиращи, много емоционални, много такива болезнени. И докосна ме. И си казах, аз тогава бях в майчинство, детето ми беше на половин година, малко повече. И си казах, отивам да рисувам. Отивам да правя това, което мога да правя. А после беше свързан с кое лечебно заведение? Беше свързан с педиатрията в София. Единствената болница детска в България. Да. Тя беше лежала там с нейното момиченце в отделението по нефрология. И впечатленията й бяха толкова тежки и толкова емоционални от средата. Не от лекарите. Не от отношението на лекарите. От безобразно неподходящата среда. Мухъл, люпещи се стени, неудобни легла, скъсани чершафи, липса на апаратура, липса на нищо детско, на нищо човешко. Тотална дехуманизация на детето, на детето пациент и съответно и на неговият родител, който пребивава там с него. Нали, децата не могат да бъдат оставени в болницата сами. Вие се поставихте на мястото на Кремена. Представихте си, че вие сте в тази болница с вашето дете. Разбира се, всяка майка се поставя на мястото на друга майка, която я види, че тя страда. Разкажете ми за първият момент, в който отидохте в педиатрията, видяхте сивите стени, мухала и така лошата атмосфера. И как всъщност решихте да създадете промяната? Колко хора се събрахте? Аз когато отидах там вече течеше промяната. Аз видях само снимки. И вече бяха започнали да ремонтират, вече бяха боядисали, бяха шпакловали, имаше проблем с предишни ремонти, които бяха правени толкова некачествено, че буквално се разпадаха стените. Отидах вече, когато беше ремонтирано. И подхванах най-голямата стая, която се оказа, понеже аз съм художник, аз съм реставратор. Другите доброволци художници бяха хоби художници, обаче голями ентусиасти. И всички много се притесняваха как ще успеят да обхванат такъв голям обем. И аз казах, аз ще взема най-голямата стая, ще я направя цялата сама. И тогава още кърмех детето си. И в другото отделение, близкото, се чуваха как плачат деца. И си спомням, че не можех да се концентрирам да работя от плача на децата. Не знам, то човек като кърми е много чувствителен все още. И си сложих едни тапи в ушите, за да не чувам. Беше едно усещане за... Трябва да си свърша работата. Трябва да го направя. А как решавате, примерно, в какви цветове да бъде боядисано, какво точно да се нарисува? Така, вие сте професионалист, реставратор и все пак има ли някаква обща концепция? Има, да, определено. Когато, всъщност, на първия проект работихме абсолютно на чувство, на така, с ентусиазъм и интуиция. По-нататъка вече се срещнахме с една много готина психоложка и се консултирахме с нея. Тя изчете много трудове за лекуващата среда и ни каза, има някои тематики, които трябва да се избягват. Например? Например, прекалено водни и прекалено въздушни тематики.
Така. Защото процесът на оздравяване, той е заземяващ процес. И е добре да няма асоциации на отлитане и асоциации на удавяне. Трябва да има асоциации на стабилност, на тук, на оставане тук, за захващане. Какво е най-добре тогава да се рисува? Ами от тук вече цялата фантазия се разгръща. Всичко може да се рисува. Въпросът е по какъв начин да се направи и да бъде наистина да се избягват много червени цветове, естествено заради асоциацията с кръв. Да не са твърде ярки цветовете, да не са твърде ококорени очите, да не създават усещането, че има някакво напрежение. Колко време работихте в тази най-голяма стая в педиатрията? Три дни. Да. А спомняте ли си момента, в който някои от малките обитатели на болницата влязоха за първи път и видяха какво сте създали? Аз този момент не го видях. Вие сте изпуснали най-хубавата част. Обаче после видях по-смешният момент. Я, разкажете. Ами, аз реших там да нарисувам такива по-бебешки неща. Едни еднорози, дъги и такива едни облачета. И когато работихме следващото отделение на същият етаж, после направихме след няколко месеца интензивното отделение, и аз супер ентусиазирано казах на старшата сестра, мога ли да влезам да видя как са дечицата вътре, дали се радват? И влизам вътре и виждам трима дънгалаци с мустаци, тинейджери, които си цъкат нещо на телефона и лежат насред моите дъгички и еднорози. И тогава ми стана ясно, че всъщност следващия път, като го правим това, трябва да помислим, че всъщност детско отделение означава от 4 месеца до 18 годишна възраст. Да, и само да ги еднорози не са достатъчни. Mm-hmm. И вече започнахме да ги мислиме малко по-различно, по различен тип рисунките, да ги съобразяваме. Ако има отделение, в което тук е кърмаческото, тук е за по-малки, там е интензивното. С опита започнахме да ги съобразяваме и рисунките. В колко лечебни заведения вече сте работили? В 6. 6. Само в София или и в страната? И в страната. Ако сега ни гледат хора от страната и решат, че искат да се свържат с вас, как могат да го направят? Ние разпратихме покани за проект Светулка, нашият проект, който обединява цялата ни дейност по детските отделения. Разпратихме покани към всички детски отделения в страната. Мисля, че са 56, ако не греша. И ги поканихме да участват в нашия проект. Това, което обаче ние искаме от болниците този път вече, е те да покажат някаква ангажираност и да ни предоставят вече ремонтирани помещения, за да не се налага да кръртим дограми, да сменяме подови настилки, да сменяме врати, да ремонтираме бани. Нещо, което би следвало да бъде тяхна отговорност. Да. Казахте 56 отделения. Колко от тях към момента се отзоваха на вашите покани? Ами, вече направихме първото в Айтос. Отзоваха се 4. Чудесно. 4 отделения. Добро начало. Да, да. Мария, как гледате вие на тази инициатива на Поли и на Фондация за доброто? Ами, на мен ми се наложи февруари месец също да бъда с дъщеря ми в болница, в детско отделение. И ми направи огромно впечатление, защото там беше хубаво. Имаше картинки по стените, имаше пъзели, имаше малки столчета и масички за децата, имаше една малка катерушка и някак си се почувствахме, че не сме в болница, така както се разбира болницата, където отиваш и се чувстваш болен и нещастен и нищожен. Ами просто усетихме, че можем да се забавляваме, можем да рисуваме. Беше хубаво, чершафите бяха шарени, весели и това моментално смени настроението. И самото дете не е било толкова стресирано. Абсолютно не беше стресирано, защото можеше да се занимава с разни неща. Не се чувстваше изоставено, въпреки че аз бях там. Чувстваше се, че някой е помислил за децата. И някой е вложил енергия за децата. И тази енергия ги храни тия деца. То се възприема от пространството. И така и оздравяването е по-лесно. Ами на финала, Поли, от какво имате нужда вие като помощ, вашата организация? Ние получаваме цялата помощ на света, което е много хубаво. Имаме нужда повече хора да го поискат, да поискат промяната, защото тя промяната няма да дойде от нас само. Какво от това, че ние купуваме апаратура и ремонтираме някакви отделения и рисуваме по стените? Майките на тези деца, родителите на тези деца трябва да осъзнаят, че абсолютно в тяхна... Това е тяхно право да искат
децата ни да се лекуват в добра среда. И не само децата, но първо децата. Да, там се слага фундамент. Много ви благодаря за това, че бяхте наш събеседник и разказахте историята на Фундация за доброто в нашия ефир. А ние продължаваме с още една история. Всяка от срещите по пътя си помни следващия ни герой. Найден Тодоров е една от визитните картички на Софийската филхармония и едно от най-разпознаваемите лица на културната гилдия у нас. За него животът е смислен само когато е изпълнен с музика и с пътешествия. Вижте защо. Различните зали, различните градове, различните култури ме карат всеки път да се чувствам все едно съм друг човек, съм и аз. И места, в които се завръщам отново и отново, сякаш в момента, в който замина от това място, живота ми там спира. Живее се живота на други места. В момента, в който се върна на това място, живота ми сякаш започва от там, където е спрял предишния път. И сякаш живее различни животи. И е много тъжно, когато ходя на различни такива места, и в един момент се прибирам в България, където основният цвят е сивото. Ние хората всъщност не осъзнаваме колко много ни влияе средата. Познавам много хора, примерно в Виена, които се изненадва като им обясна колко е красива Виена. Те това нещо не го виждат. Но тази даденост всъщност оказва огромно влияние върху начина ни на мислене, върху начина ни на усещане за света. И има много голямо значение дали човек е израснал в центъра на Париж, в центъра на Лондон, и не защото са големи градове, визирам архитектурата на тези градове, или в кварталите на някой град от социализма. Визирам панелките. Тези панелки, които и мен ме владяват, не са типични само за социализма. Ние сме ги сложили като белег на социализма, но всъщност те са типични за целия свят, в който и град да отидем на изток, на запад, без значение, и отидем в новите квартали, строени след Втората световна война, ще забележим подобни сгради. Нещо се е счупило в хората по време на двете световни войни на 20 век, защото усещането на човечеството за света се е променило. Хората са престанали да се интересуват от естетика. Не случайно изкуствата започват да залязват след Втората световна война. Изкуството започва да се превръща в шоу-бизнес или да изчезва. Да се маргинализира. Хората на изкуството започват да говорят за елити. Всъщност това е бягство от действителността на хората на изкуството, които разбират, че са останали малцинство и че все по-малко хора се интересуват от това изкуство. Много хора съм слушал да цитират този известен цитат, че архитектурата какво представлява, това е замръзнала музика. И сега да си представим с каква музика бихме изобразили един квартал само с панелки. Това нещо влияе изключително много на хората. Това влияе на начина, по който те възприемат света, влияе на отношенията помежду им, влияе на мечтите им. Признавам си, че аз от малък съм искал да отида да живея в някакъв такъв град, като било Виена, било Лондон, било Петербург. Град, който е известен не само с красивата си музика, но и с красивата си архитектура. Когато човек излезе на улицата, да се почувства наистина щастлив, и си признавам, че до ден днешен, когато излезе на улицата във Виена, аз всеки път се замавям като малко момче от това, което виждам около себе си. На мен това нещо не може да ми писне, но то не ми писва, защото аз съм тръгнал от един друг свят, който е един квартал в сивота. Вярно, Пловдив е един изключително красив град, но отново, подобно на другите градове, красив е центъра. В момента, в който човек излезе от центъра, вижда това ново усещане, бих казал светоусещане, но за мен това е липса на светлина в живота на хората, което се появява през втората половина на 20 век. И това е нещо, което може да се види и в много от строените по това време, например, концертни зали. Правоъгълник и точка, вътре се нарежда столове, има една сцена. И какво? Човек влиза вътре, усеща ли някаква празничност, усеща ли някаква приповдигнатост, усеща ли, че се намира на специално място. А идеята, когато човек отиде на концерт, е да се почувства специален поне за момент. За да може това усещане да се чувстваш специален, после да ти помогне наистина да живееш нататък своя собствен живот.
Съвсем скоро ми се наложи нещо, разсъждаваха върху едни думи на Ницше, само че те свързани с музиката, че животът без музика би бил една грешка. Аз бих разширил това негово изказване, че животът без изкуството е една грешка. И аз в изкуството слагам вътре архитектурата. Защото какво представлява изкуството? Изкуството е онова, което ни кара да се чувстваме красиво. Онова, което ни кара да не се чувстваме като някакви същества, родени за да ядат, да отидат да свършат някаква работа, защото трябва да я свършат за нещо, да спят и в един момент времето им изтича и трябва да умрат. Това не е живота. Живота е всички онези моменти, когато ние се чувстваме красиво. И това е причината, поради която аз винаги съм се потрисал на нежеланието, например, на българина да направи своя свят красив, да му бъде хубаво. Не да му бъде успешно, да печели пари от това. Просто да му бъде хубаво, че излизам на улицата и съм намирам на едно красиво място и това ме кара да се чувствам добре. А това, че се чувствам добре, после ще ме накара аз самия да бъда два пъти по-ползотворен във всяко едно нещо, което правя, но това вече никой не го мисли. Аз смятам, че най-големият проблем на българина е желанието му да оцелее. Вероятно, това се е превърнало в рефлекс поради онези 500 години. Само че човек не може да оцелява и да се развива. Той може да прави едното или другото. Всичко, което ние правим в нашия живот, от освобождението до днес, ние го правим с цел да оцелеем. Ние не можем да разберем, че вече сме оцеляли. Вече трябва да мислим по друг начин. Вече трябва да искаме да се развиваме. Всички в България се оплакваме, че живота е много труден у нас. Да, живота е много труден у нас. Но всичкото е до начин на мислене. Дали ние можем да възприемем този живот като нещо невъзможно, което ни потиска, или като една възможност за развитие? Интересни въпроси задава Найден Тодоров. Как му отговаряте вие, Мария? Изключително важни въпроси. Аз отговарям на всички въпроси с да. Според мен тези въпроси трябва да си ги зададе абсолютно всеки човек. Наистина ли, ако човек е прекалено вглъбен в оцеляването, пропуска развитието? Да. Абсолютно е така. Има ли изход? Да. Как? Има изход. Чрез изкуството. Много изкуство. За мен изкуството е първото нещо, което лекува душата на човека. Всяка психология отива, стъпва на това. Изкуството е първото нещо, което се е зародило от душата на човека. А може ли изкуството да вирее в една сива среда? Чухте какво каза Найден. В България основният цвят е сивото. Вие да. Първо съгласна ли сте с тази констатация? И второ, може ли на тази почва да избои нещо красиво? Ами може би масово. Цветът е сив, което се дължи на начина на мислене на, може би, по-голяма част от хората, но забелязвам, че всеки човек си има свой собствен цвят, свой собствен нюанс и обкръжението му е много специфично за него. Аз бих могла да кажа за себе си, че виждам много цвят, въпреки че се движа по същите улици, по същите градове. Аз усещам, че те носят една наситеност, едни нюанси, едни цветове. И може би, както каза Найден, всичко е до начина, по който мислим и възприемаме нещата. Защото ако променим възприятието, ние променяме и действията си и самите ние внасяме цвят. И както той каза, да ни е празнично, на мен ми затвърди причината, преди която реших да дойда с бал на Рокля днес в студиото, за да допринеса към средата. И усещам, че това е ангажимент на всеки един от нас да допринесе. Дали ще си облече нещо по-интересно да го накара да се почувства красив. Дали ще каже нещо по-завъртяно, по-красиво. Дали ще прочете едно стихотворение преди да излезе от дома си. Всичко това променя. А свиква ли човек с красотата? Найден спомена нещо много любопитно, че когато казва на виенчани, че градът им е много красив, те не го разбират, защото са привикнали към това, което виждат. Да, вероятно свиква. Не знам. Не съм живяла в Виена или в някакво толкова красиво място, че да се изумя, че ми се казва, че е красиво. Но ако виенчани дойдат в някой от нашите панелни квартали, може би ще могат да оценят и да направят разликата.
Колко опасна е сивотата? След малко ще ми отговорите на този въпрос. Преди това обаче ще ви запозная ефирно с последния ни събеседник за деня. Това е собственика на едно от знаковите заведения в пловдивския квартал Капана, Петър Порязов Вожда. Здравейте! Здравейте! Приятно ми е за поканата. И на нас ни е приятно да сте тук. Да. Защо Вожда? Това е много дълга история и всеки нормално да има прекор. Ако някой се казва Иван или Петър, не могат да се определи. Трябва или фамилно име, или някакъв или прякор. Точно така. Което е по-лесно за комуникация. Вие като сте вожд, имате ли племе? Нека така да ви попитам. Всеки има. И моето да е достатъчно голямо. Предполагам, че вашето е по-артистично с оглед на това, че сте собственик на заведение в Капана. Да, определено. Кажете ми, как се прави тази трансформация? От един малко позападнал квартал, какъвто беше Капана преди известно количество години, да, до центъра, духовния център на Пловдив към момента. Как се случи това нещо? То благодарение на това, че се направи пешеходна зона, няма много движение на коли. Даже, може би, в момента трябва да има бариери, които се чупат, което не знам защо го правят, но може би ще се справят по-добре да е пешеходно, за да има хората да могат да посещават най-вече заведенията, които са там и магазини и каквото съществува. И то от там и затова Пловдив е културна столица на Европа, защото има много такива места за развлечения и културни мероприятия, галерии, хора, с които се занимават с изкуство. Така е. Самия Найден Тодоров е пловдивчанин, ни си казал, че Пловдив е по-добър от София. Това е вечният спор, но няма ние да влизаме в него. А помните ли, когато Капана беше направен на пешеходна зона, че имаше доста хора, собственици на имоти там, които тогава роптаеха? Да, то продължава някой, но това мисля, че пада процента на роптаещите, е обратното. Но всеки, когато има някаква идея, някой има против. Дали е хубаво или лошо, винаги доброто надделява, предполагам, по-доброто решение. Вие имате ли формула, според вас, как може изкуството да бъде вдигнато на такова ниво, че хората да го ценят повече? Пловдив наистина е едно особено място. Там хората имат усет към красивите неща, докато в другите големи градове в България сякаш не е така. Каква ви е тайната, кажете, пловдивчани? Да взимат пример от това, което правим, но просто там има много хора, които се занимават с изкуство. Както и в други градове има, но... Той на други места има, но няма такава атмосфера. Но... Защо? Общности от художници, от музиканти, от артисти, от всякакви, които има общност, която е създадена там с поколение и насъщено, да речем. И е много хубаво така да продължава и за бъдеще, защото има някаква приемственост. То не всякъде го има това, но... Може би в другите градове по малко като процент от хората, които се занимават с изкуството. Да. Вашата дефиниция за красота и по какъв начин красотата всъщност влияе на хората? Днес това ни е темата. Дали средата, в която ние виреем, живеем, обитаваме катадневно, по какъв начин ни формира нас като хора? Вашия отговор. Красотата спрямо кое? Спрямо хората? Красиви хора или... Красотата изобщо. Красотата би могла да бъде в определена сграда, музикално произведение, в постановка, в картина, във всичко. Всичко има. Ние гледаме красивото, не гледаме грозното. Надявам се поне повечето хора да се фокусират върху красивото. Нормално гледаме красивото. Не, това, което ни харесва, го избягваме или не го гледаме. Мария, вие какво бихте добавили по темата за красотата и грозотата? По какъв начин те формират нашето светоусещане? Това, което си мислех, докато слушах Вожда, беше, че ние хората имаме в себе си някакъв вроден критерий да разпознаваме кое е красиво и кое е грозно. И интересното в красивите неща е, че те много се доближават по своята структура, форма и начин да бъдат изградени до природата. А в природата има едни закони, по които се движат нещата, по които се нареждат листенцата на цветята. И тези закони са пренесени в красивите произведения на изкуството, музика, картини и така нататък. И то е някак вродено в нас, защото ние сме деца на същите тези закони, на същата тая природа, на съотношенията в формите и техните размери и всичко останало.
И това, самите тези закони, за мен са една абсолютно вселенска истина. И това, че ние можем да разпознаем красотата, означава, че ние имаме критерии за тази истина, от която самите ние сме създадени, ние сме изтъкани от нея. И затова в мига, в който сме заобиколени от красота, дали е природа, дали е творчество, дали е музика, дали е са картини, цветове, нещо създадено от нас, ние моментално усещаме, че сме си на мястото и че се случва нещо специално, а всъщност специалното е, че се случва истинския живот, а не този сивия, който е далеч от живота. На финала на този разговор искам да ви попитам и двамата. Найден Тодоров цитира Ницше, който казва, че живота без музика реално не е живот. Разшири го, че живота без изкуство не е живот. По принцип точно. Така, правилно. Какво е мястото на красотата в човешкия живот? Нека това да ни е финала на предаването. Човек се стреми към някакво съвършенство в това, което прави. Независимо какво е, дори както казвате в изкуство, да е най-хубаво и най-прекрасно и да е красиво. А защо невярно тогава да прави нещо грозно и да се чувства доволен. А чухте ли какво каза Найден Тодоров? Той каза, че българина сякаш няма това усещане и желание да търси красивото във всичките му форми. Вие съгласен ли сте с тази констатация? Не, не вярвам такова нещо. По-скоро не. Защо да ни го търси? Това е чудващо да търси обратното на красотата, ако е грозното, да речем. Не вярвам да търси някой такова нещо. Ако иска да го търси, да го намери. Мария, последните думи са за вас. Ами, според мен, българина, така наречено, има в себе си нещо много дълбоко заложено, много красиво. И в мига, в който това красивото нещо се събуди, живота се променя и красотата може да бъде смисъл на живота. Чудесен финал. На края на Малки истории този петък ще ви пожелая никога да не губите желанието си за развитие и усета си към красотата. Тя може и да не спаси света, но със сигурност ще ви помогне да запазите човешкото в себе си. Дай Боже за по-дълго време. Хубав петъчен следобед.